Гледайте, дата 20 февруари 2012. Не, 2012 рано още. Човешка красота. Правим замерване на поляна, като много се топи по принцип. 7 см. 6,5. 6,5. 7 см. 7,5. 7. 6,5. Около 7 см. 7,5 върху колите. Снежна покривка. Дата 20 февруари 2011 година. Днемен силен сняг в продължение на 2-3 часа направи всичко това.